Ами ще тествам в Джуджи тест. Така че започваме направо. Добре. Как се представяш пред хората? Пред хората се представям. Здравейте, аз съм Дия и съм много щура, обикновено. Ми не е лошо представяне. Как реагират хората на това? Хората реагират с лека недоверчивост към мен, но след това малко като се усмихне и си стават окей нещата вече. Не, че всичко си идва на място. Добре, прясно изцеден сок или вино? Вино. Абе, младо момиче си, не говори така. Рок или бус? Бус, по-романтично е. Мисля, че щеш да кажеш народна песен. Е, ти нали ме питаш рок или блуз? Мислиш, че само може тези трето двете да неща кажеш. Избирам. Нищо да е добре. Кафе или чай? О, кафе. Аз съм много така страстен привърженик на кафето. Без кафе сутрин не ставам, даже и след обед си правя. Понякога път на ден 3-4 ми отиват. Изобщо обаче не ми пречи да спя, което е супер. Мен даже ми се доспива някой път вечерно време, да, като точно. Пия. Така, торта или купа със салата? Купа със салата. Аз не си падам много по тортите. Ако е шоколад, само, нали. Обаче, да, ако е торта, палачинка, тулумби, не. Не. Нека заложим на... Ако ще е гарга, да е да, рошева. Да, точно така. Коя храна не би хапнала никога? Има ли такава всъщност? Коя храна не би хапнала никога? Ами да, разни каранти и такива работи, много-много. Да. И дюнер не би хапнала никога. Защо повече. Не? Това пък е... А повече имаш лош експириенс от тогава. Добре, няма да те питам, че ще навлезе в много драматични подробности. Така, спорт или на дивана пред телевизора? Спорт. Аз много обичам да ходя на Kango Jumps. Си ходя абсолютно редовно, имам си мои си обувки, тренирам си. Сутрин даже ставам много рано, понякога път в 6-7 да ходя да скачам. Добре. И вечер и изобщо го правя няколко пъти седмично и това ме кара да се чувствам много добре. Живичка. Роман или филм? Зависи, може би. Какъв е роман и какъв е филма? Може би по някой път филм. По някой път ти се гледа филм. Не ти се толкова чете, друг път много ти се чете. Даже сега в момента съм с електронна книга, което да, няма същото усещане като хартияния носител, но пък е много по-удобно да си го вземеш със себе си. Вътре има стотици книги, не, които ти можеш постоянно да прелистваш, вместо да носиш книгата. Да, много е красиво да седи на рафта, но рафтовете, аз не съм в толкова голямо събират жилище. Прах. Да, първо, че събират прах и второ, свършват. Еми, не знам, аз съм малко олдскул в това отношение, обичам да ми мирише на мастило, хартията, но както дете си моя момиче, да, може би. Има хора, които обичат да слушат книги. Не само тези хора, да, аз обичам да си чета. Не мога да си го представя, но както и не. Късмет или много работа? Много работа. Не вярвам толкова много в късмета. Да, има го. Има го, но може би работата е на 85%, късмета е на 15%. Да ти дам един пешкир да се забърши с това много работа тук. Лидер или последовател? Ами лидер, надявам се. Поне аз се надявам да бъда такава. Пък и с това, което правя, може би, да, може би няма как да се случи другояче. Когато другояче си на сцената, няма как да не си лидер. Да, а последовател трябва вече да има някаква оттъпка на пътека, по която някой е тръгнал. Аз не съм по тези оттъпкани пътеки с фолклора, с електронната музика. Абсурд. Така е. Познавам те отдавна и мога да го потвърда. Промяна или си стоиш в зоната на комфорт? Стоях си в зоната на комфорт дълъг период от време, затова сега е моето време за промяна. И тази промяна аз се усещам много така, много осезаемо, много я исках, мечтах си за нея и знаех, че някой ден просто ще се случи. Въпросът беше аз да поема крачката за многото работа. Инициативата. Нали? Така, любима част от денонощието? При вечер, на свечеряване, залез. Много ми е романтично, много ми е красиво, вдъхновявам се. И е точно тази част от деня, в която все още си буден, за да видиш всичко красиво около теб, за да си дадеш равносметка от деня, какво ти се е случило и естествено да си направиш план за следващия. Еми, да, с много ангажименти и без план не става. Би ли живяла на Марс? Не. Не би живяла на Марс. Не да им удариш едно там народно пеене, да видят тия мръсен. Наскоро четох някаква статия, че там може да има вода, евентуално. Нали, уж нямаше, да. Сега може, защото се образува един скъпоценен камък, който се образува само с помощта на водата. Така че животът на Марс би бил много по-лек, ако има вода там, наистина. Ще завладееш първа сцената на Марс. Какво ще направиш, ако намериш слон във фризера?
ако намеря слон в фризера, само се представям как отварям фризера, виждам слона и го затварям много бързо, защото такива... Чак така не можеш, не мога да си го представя. Можеш ли да плачеш под вода? Можеш ли да плачеш под вода? Можеш. Защо да не можеш? Не знам, аз просто... не съм опитвала. Ами аз си го представям последния начин. Ти си много натъжен, влизаш в морето, например, или в ваната и си плачеш пак. И то се просто... обезводняваш. И се обезводняваш съвсем, да. Съзите ти се сливат с останалата вода. И край. И край, да. То като си тъжен, къде ти де... То все едно къде си плачеш, да. Ма някой казват по-добре в Мерцедес, колкото в, примерно, в колиба, нали? Така че, да. Да, в Мерцедес пък после си мечтаеш, защо аз нямам това и това и това и това и плача заради това, така че то в същия няма момент... Годия в този няма. Живот. И последният ми въпрос е, ако срещнеш златната рибка, какви три желания ще я помолиш да ти изпълни? Ако срещна златната рибка, бих искала да съм много щастлива в любовта, първо желание, да съм много успешна в това, което правя в кариерата си и имам още едно, което е малко така по-общо, да се чувствам удовлетворена от това, да, което съм. Това е прекрасно. Ами защото това включва много неща. Включва всичко. Обаче да съм удовлетворена, това за мен е най-важно, защото аз така се чувствам добре. Ако нещо не ми достига, се почват едни сълзи, ама защо така, ама защо, иначе какво да променя едни душевни терзания, които продължават много-много време. Затова искам да съм удовлетворена от това, което се случва. Ами аз ти пожелавам и трите ти желания да се сбъднат. Дай, и то още тази година и въобще да бъде ето така, занапред винаги да ти се сбъдва всичко, което си помечтаеш и искаш да ти се случи. Много ти благодаря, че ми беше гост и в джуджитес, и в предаването, така че много те обичам, ти го знаеш това нещо, но да не занимаваме публиката с нашите любови.